направихме за този рожден ден. Благодаря на всички вас, благодаря на гостите, благодаря на учредителите и симпатизантите на ГЕРБ, които са в тази зала. Искам да ви кажа, че за мен е удоволствие да поздравя всички с едногодишния рожден ден на нашата партия в качеството си на нейния лидер в област Варна. За една година ние имахме няколко предизвикателства. Успяхме да структурираме нашата партия, да изградим структури във всички райони на град Варна и в областта, в общините. Мисля, че успешно се явихме и резултатите ни са положителни на изборите за евродепутати и за местни избори, поради което ми позволете да благодаря на всички, които се трудиха през тази една година и заслужено постигнахме тези резултати.